Добър ден! До изборите остават 33 дни. Подготовката от страна на Централната избирателна комисия върви нормално и в срок. Днес, 7 май, изтичат доста важни срокове. Един от тях е, че всички партии, коалиции и инициативни комитети, които са регистрирани за участие в изборите за членове на Европейски парламент и за Народно събрание, следва да подадат документи до 17 часа за регистрация на кандидатските листи, съответно за членове на Европейски парламент в Централната избирателна комисия, а за народни представители в районните избирателни комисии, като днес трябва да приключи и регистрацията на самите кандидатски листи. До момента в Централната избирателна комисия за членове на Европейски парламент са подали документи за регистрация 24 партии и коалиции и един инициативен комитет, който е издигнал независим кандидат. Подадена е и подписка, която се проверява и след като се върне резултата от проверката от главна дирекция ГРАО, ще бъде взето съответно решението за регистрация и на този независим кандидат. На нашата интернет страница в раздела Избори за членове на Европейски парламент и Народно събрание има подраздел Кандидатски листи. В този подраздел може да се запознаете с всички регистрирани от ЦИК кандидати за членове на Европейски парламент и съответно от районните избирателни комисии регистрираните кандидати по партии и коалиции за народни представители. Листите се обновяват непрекъснато. В момента, в който се вземат решения, се публикуват на нашата страница, така че може да се запознаете през нашата страница и с решенията и регистрираните кандидатски листи от районните избирателни комисии. Днес изтича и срокът, в който партии и коалиции могат да подадат заявление да бъде заличена регистрацията им за участие в тези избори на 9 юни. До момента имаме подадени две заявления от две партии за заличаване на регистрацията им. Едната е партия Правото, която е регистрирана и за двата вида избори. Другата е Републиканци за България, която е регистрирана само за участие в изборите за Народно събрание. Днес след обяд Централната избирателна комисия ще се произнесе по тези заявления, така че ще останат регистрирани 20 партии и 11 коалиции, ако няма, разбира се, до 5 часа подадени други заявления за заличаване на регистрации. Ще бъдат 19 партии за членове на Европейски парламент и Народно събрание. Не, 20 партии ще бъдат за членове на Европейски парламент и Народно събрание, а 10 коалиции за членове на Европейски парламент и Народно събрание и една коалиция само за Народно събрание. Утре в 16 часа, на 8 май, 16 часа, мисля, че вече е изпратено съобщението и до медиите, ще бъде изтеглен жребият, с който ще се определи номера на всички партии и коалиции, както и независими кандидати, регистрирани в Централната избирателна комисия за членове на Европейски парламент, с който ще участват в бюлетината. А ако остане регистрацията на инициативен комитет в Стара Загора за народен представител, съответно там ще бъде добавен от районната избирателна комисия номера, следващ изтеглените в Централната избирателна комисия номера в бюлетините. След този жреби ще бъдат изтеглени номерата за участие в формите на предизборна кампания в Българското национално радио и Българската национална телевизия. И тъй като кампаниите според Централната избирателна комисия ще бъдат трудно ще се отделят една от друга, кампаниите за Европейски парламент, както и за Народно събрание, Централната избирателна комисия взе решение и определи, че за предизборна кампания за партиите и коалициите, които не получават субсидии, ще бъде определен един медиен пакет за тези, които са регистрирани и за двата вида избори. Решението е взето преди малко от колегите, така че ще бъде публикувано на нашата интернет страница. Предизборната кампания стартира в 0 часа на 10 май и Централната избирателна комисия отново призовава към една толерантна кампания с приспазване на добрия тон и съответно приетите от Централната избирателна комисия решения и нормите на изборния кодекс. Подписано вече и споразумението с Съвета за електронни медии, който ще извърша специализиран мониторинг и информира Централната избирателна комисия, изпраща сигнали, ако по преценка на Съвета за електронни медии има нарушаване на изискванията за водене на предизборна кампания. До 14 май, напомням, е срокът на българските граждани, които на 9 юни ще бъдат извън страната или живеят извън страната, да подадат заявление за гласуване в тези избори до 13.30 часа днес. За гласуване
в изборите за членове на Европейски парламент са подадени 4193 заявления, а за народни представители са 19448 заявления. До 8 май, утре, 17 часа изтича срокът, в който партии и коалиции могат да подадат заявление в ЦИК за допускане или регистрация за участие в новите избори, новите местни избори, които са насрочени за 23 юни. До момента подали документи са 16 партии и 5 коалиции, като с изключение на една коалиция всички останали са за допускане до участие в местните избори, т.е. те са регистрирани за участие в общите местни избори през 23-та година. Една коалиция, това е Синя България, е подала документи за регистрация за участие в местните избори, което означава, че е представила всички изискуеми документи, включително и подписка в подкрепа на регистрацията. В момента се извършва проверка на тази подписка от главна дирекция ГРАО и след като приключи, Централната избирателна комисия ще се произнесе в срок. Това е, което имам да съобщя. Ако имате